е един от нарушителите, който снощи е хванан при акцията на горско стопанство Петрич, така ли? Да. Защо посегнахте на тази дървесина и я отсякохте нелегално? Они са сухи и са на земята от реката и се събрахме по-малко, че нямам. Трябва да дам! Абе, Кирко, трябва ти слава! Аз никой не съм видал зърва. Никой! Не, не става така, Митко, да го правите вие. Никаква каруца не е сега! Не давам дърва, как ги дам дърва, бе, човек? Тия хора, как ми навод с каруците? Одех, аз уча да... Ама това е ваше седище, не е мое. Не е мое. А на кое? Това е на държавата. Кой отговаря за това? Аз отговарям.